И така, здравейте, приятели! Набързо се включвам. Ще ви покажа едни стари видеоматериали, които те бяха планувани да се пуснат от доста време, но не успях. Но ще пусна първоначално първа част. Живот и здраве! На следващия ден ще има и втора част. Хайде да погледаме малко. Здравейте, приятели! Днеска съм ви приготвил една геймърска периферия да инсталираме заедно. Това не е много висока класа, но за сега, за този бюджет си струва. Ще почваме от най-ниския бюджет към средна класа на най-високия бюджет. Първо почваме от най-ниската класа, която пазарувах от Action. Заедно ще разгледаме какво сме купили. Това е средна класа гейминг периферия. Ще инсталираме заедно устройствата. Повечето от тях са смарт. Може да се управляват отдалече от телефон или от Home Assistant. И така, нека продължим да отваряме кутиите едно по едно, да инсталираме. Така, да видим какво сме купили. Купил съм това LED Game Floor Mat. Това е за земята, за да надраскаме пода и е с осветление. Купил съм два контролера. Един е от по-стария вариант, другия е от по-новия вариант, който може да се конектне вече към PC. А този вариант е само се конектва към Nintendo Switch първа генерация. Купил съм мауспад XXL и той е смарт, както и този мат е смарт. Да продължим. Купил съм кабел за зареждане на геймпад устройства, гейминг слушалки. Тези най-много ми харесаха. Това са Powerbank за геймпадовете. Стават за PlayStation, стават и тъй за тези, които съм купил за Nintendo Switch и PC версия. Имаме два LED линч бара. Ще осветим зад екрана. Купили сме и един универсал Gaming LED Strip 3 метров. Ще украсим и осветим геймърската и работната си маса. И съм купил тук 2-3 универсал за всякакви видове игри за Switch, PlayStation, Xbox. Имам и една стойка за геймърските слушалки и то е смарт с RGB. Повечето устройства, които виждате тук, са с RGB LED осветление. Окей. Искам да ви благодаря много, че останахте до края. Гледахте този видеоматериал. Скоро ще дойде и втора част. Това е парт 1. Парт 2 ще дойде сигурно утре. Искам да ви благодаря много, че останахте до края. Да се абонирате за моя канал и да ви уведома, ако искате с новите си видеоклипове, моля цъкнете долу на камбанката и ако имате въпроси, оставете ги най-отдолу. Ще гледам да отговоря най-бързо на всички ваши въпроси. Със закъснение става. Днеска преди малко се прибрах, защото имах доста ангажименти. Днеска много хубави работи се получиха. Чао! Много ви благодаря, че останахте до края. До следващия път. Чао!